Бащата на историята Херодот обяснява: народ, който не знае миналото си, няма бъдеще. Това твърдение провокира група учени да потърсят корените на българския народ. От 2008 година те обикалят Афганистан, Таджикистан, Узбекистан, полуостров Крим и Иран, за да открият българските следи. През миналата година, когато учените са изследвали етнографските ни корени в Пакистан, стигат до заключението, че Средна Азия е вероятната родина на древните българи. Това обаче не изключва и другите теории. Малцина знаят, че само на територията на Керченския полуостров, който е част от големия Кримски полуостров, има над 300 прабългарски селища. Древнобългарски селища от 7 до 12-13 век. Тоест ние около 500 години имаме присъствие на наши исторически родственици на една паралелна друга България. Обикновено се говори, че има две Българии в средновековието, нашата Дунавската и Волжко-Камската. Обаче векове наред има още една България, това е Черната България, така наречената Черна България на Батбаян, нали, по-големия брат на Аспарух. И тази държава, тя се развива до печенежките нашествия, след което вероятно, така смяташе и покойният колега и приятел Рашо Рашев, част от населението и може би бяга в Дунавска България. Учените откриват български корени в руските републики Чувашия и Татарстан. Днес по нашите земи едва 18% от българите носят славянска кръв, 25% са наследници на древните траки, а около 40% са новите прабългари. Ние сме народ, който е не само е дал нещо на света, за тази фраза се крият много достижения, които българите са дали, а че нашето минало започва не от прочутата 680 или 81 година, а започва много преди това. Това е един стар народ, древен народ, който донася тук основни цивилизаторски умения. Това е народ, който създава конфедерация, трайна и до днес, народ, който създава и други държави, от които за щастие тази, в която ние живеем, продължава да съществува. Според учените, произхода на българите ще се остане най-проблемната за изследване тема, която надали ще намери категорично свидетелство за корените на нашия народ в близките години. Въпреки това, те се надяват, ако не това поколение, то следващото да може да даде точен отговор на въпроса «Откъде идват българите?».